Когато говорим за бъдещето на медицината, мислим за технологии. Когато говорим за роботизирана хирургия в България, това бъдеще има име. Академик Григор Горчев. Пионер, визионер, онкохирург, който преди 2 десетилетия промени хирургията у нас. Той не просто оперира. Той обучава, изгражда, вдъхновява. 2 пъти лекар на годината, академик на БАН, почетен ректор на Медицинския университет в Плевен. Днес неговото име е разпознаваемо. Интелектуалната хирургия – това е бъдещето. Машината не замества човека, а разширява неговите възможности. Човек и робот в синхрон. Прецизност, по-малко болка, по-бързо възстановяване. Как България се нареди сред лидерите в тази област? Какво е мястото на високите технологии в медицината и какво следва? Това е европространство. А днес ви срещаме с човека, който направи всичко това възможно. Академик Григор Горчев, който завършва Медицински университет в Плевен и посвещава живота си на онкохирургията. През 2008 година въвежда първата роботизирана хирургическа система Да Винчи у нас и става първият сертифициран хирург на конзола в Източна Европа. Той е двукратен носител на лекар на годината, академик на БАН, почетен ректор на Медицинския университет в Плевен и създател на водещ център за обучение по роботизирана хирургия. В своята лекция в БАН, озаглавена "Какво разбираме под термина интелектуална хирургия?", академик Горчев подчертава, че медицината не е просто техника. Тя е съчетание на интелект, технология и човешко сърце. Как роботизираната хирургия променя живота ни? Какви са бъдещите предизвикателства? Ще разберете сега. Академик Горчев, здравейте! Здравейте! Кога бе поставеното на роботизираната хирургия? Почти вече 20 години. 20 години. Ние в Щати стартираха 2005-2006 година, ние 2007 година. Така че след година и половина правим 20 години работика в България. Как вашия професионален път ви доведе до роботизираната хирургия и решението да специализирате в нея? Как да ви кажа, аз... Човек трябва да търси нещо в този живот, защото иначе не става. Човек като се успокои и като тръгне по стандарта, става живота безинтересен и още повече професионалният път безинтересен. Аз много се интересувах именно от анатомия и най-вече от достъпи в анатомията, ендоскопски достъпи, и почнах наистина с ендоскопска хирургия преди повече от 25 години. Естествено, самото надграждане роботика, тогава не бяха чували тук в изтока за тая методика, 2005-2006 година, но това си беше идея, която лека по лека достигна до нея. Естествено, осъществихме, защото никак не е лесно да почнеш нещо, което като нещо много абстрактно, много различно, как така ще опира робот. Това преди 20 години беше много върдовете. Докато сега имаме лично чакаше 2 месеца, 3 месеца напред. И всичко с времето си. Но е трудно, в началото е много трудно за самото общество да наложим тази методика. Скъпа методика като такава, но също ефтина във времето. И трябва да се убедят хората, че това е правилният модел, както и стана. Не беше лесно. Тук не мога да кажа, че държавата ни помогна, основно логистично и най-вече финансово по отношение на консумативите, които са много съществени, без тях не може. Те са доста скъпи и самата поддръжка на системата в началото. Какво разграничава роботизираната от конвенционалната хирургия и по какъв начин допринася за постигането на по-високи резултати? Най-общо казано, в самата хирургия ние търсим ефективност, търсим качество, търсим минимална кръвозагуба, точност, коректност към анатомични структури и с роботика това се достига в много известна степен. Бързо възстановяване на пациенти, защото най-скъп болничният режим, болничният престой. И второто, което е минимум кръвозагуба, най-вече, което съществено. И на трето место радикална хирургия по отношение на ракови заболявания. Така че тази
система, по принцип роботизирана система, дали да Винчи някаква друга, и основно качество това е достъпност, образност и ефективност, ако можем така в тези три понятия да я съчетаеме. В кои насоки на хирургията среща най-често приложение роботизирането? Всички области, като се почне от урологичната, гинекологичната, коремната, гръдната хирургия, педиатрична хирургия, почти всичко се работи вече с роботизирани системи. Има ли колективен европейски подход или се разчита на индивидуалните държави да въведат системата в своите здравни системи? Има един европейска постановка, която е важна по отношение на стандарти в този тип хирургия, която е заимствана в Съединените щати основно. Тоест, вече има стандарти, които са важни, които са утвърдени, международни стандарти, които е казано, че това заболяване, нали, най-добре да бъде коригирано с тази методика, говоря за роботиката. Това са стандарти, които, нали, са международно приети и се използват. Дали тая държава ще ги използва, това е въпрос вече на подготовка на кадри и на финансова възможност за съкупване на тези системи. И най-вече на обучение. Значи обучението е много тежко. На вид самата хирургия е лесно, но тя е много трудна, защото самите хирурги трябва да имат различни качества, най-вече виртуално въображение, интелектуална среда, да работи сам в среда, без помощ, чувство на самостоятелност, връзка глава-ръка. Те са много сериозни тези неща и подготовката отнема много време и години, за да може да се утвърди един хирург като такъв роботизиран и да има тези качества, за да може да няма проблеми после при самата оперативна интервенция. Говорейки за квалификация, кой според вас е най-трудният елемент от квалификацията на кадри за операция с... Подбора, индивидуален подход, аз винаги така казвам и даже работя по тая тема, вече въвеждам тема на интелектуална хирургия, т.е. подбор на хирурзите. Така, може да ви звучи малко по-рязко, но не всеки може да работи роботиката. Това е много индивидуален подход, затова си има специални системи, специални такива тренажери, които тестват кандидата да почне да работи роботика, защото е много важно това дали притежава тези качества, които са много важни, т.е. връзката между кората и малкия мозък, т.е. самата координация. Те са много индивидуални тези системи и ако самият хирург няма такава добре развита връзка, тогава става много трудно, така че подбора и обучението. Важно е подбора на перспективи млади хора, които да ги развиваме. Това е смисъла. Защото, нали, съгласете се, нали, възрастта се оказа влияние, колкото да е, по отношение на рефлекси, по отношение на бързата мисълта, така че млади перспективни хора, които трябва да ги селектираме, да ги обучиме и после те да ги внедриме в нови технологии. Това е всичко така, не става по за роботиката. Роботиката е частен случай. Има съвсем вече такива нови, би казал, девайси, които са и в хирургия, в кардиохирургия, в кощете, в мозъчна хирургия. Това са съвременните методи на лечение, които ни трябва много добре да имплементираме към нашата ситуация в момента. Говорейки за прилагането на роботизирани системи в здравеопазването и за обучението на кадри, пригодима ли е нашата образователна и здравеопазна система към въвеждането на подобни иновативни методи? Категорично да. Има много млади колеги, които имат така много добри компютърни познания, добре са езиково подготвени, имат афинитет към модерни технологии, но аз имам много основно правило, защото, нали, не трябва да влизаме веднага в роботиката. Тоест, те трябва добри анатомични познания да минат под стъпалата на отворена хирургия на доскоп, чак тогава на роботика. Тоест, това са стъпала, които не трябва да се прескачат, тогава е обучение, защото, нали, не е тайна, че по време на самата интервенция може да стане някакво усложнение, ти трябва да вършиш операция, ако не можеш да я завършиш, нали, по конвенционален начин, т.е. ти трябва да помогнеш на пациента. Иначе, ако нямаш тая техника да работиш на отворена хирургия, всичко се обезмисля. Към нашия университет има специалност, която е свободно избираема. Това е минимално развита хирургия, която към нея има голям интерес, която студентите изучават факултативно, освен което имаме такъв център за телемедицина, който се официира от Американското дружество на хирурзите. Т.е. ние работим по техният бранд. Той е за обучение по отношение на
ендоскопска и роботизирана хирургия, виртуални тренажори, макети и така нататък. Академик Горчев, благодарение на вас преди 20 години в България беше въведена роботизираната хирургия като цяло. Какви бяха трудностите, с които срещнахте в утвърждаването и в България като цяло? Ами аз не знам да се повтарям, но наистина те може да разделим на две основни, така бих казал, посоки. Едната трудност е недоверието в обществото, но другата трудност е естествено финансова и подкрепа от държавата, защото влиза една технология, която никой не знае, за първ път се чува, някаква екзотика, информация, която е оскъдна, пациент естествено има доверие как така ще ме опира система и това са неща, които докато минат, докато човек ги преодолее, доста трудно, но в крайна сметка вече 20 години по-късно е съвсем различно. Път е интересен, заслужаваше си. Аз затова казвам, че това става веднъж в живота, да хваните вълната на новости. Аз това казвам на моите аспиранти, на моите специализанти. Тоест, трябва да търсите нещо, което в момента, защото света много бързо се развива, основно хирургията, основно новите технологии. Трябва да се отиде което нещо ново, различно и вие да го развиете, защото знаете, света постоянно се развива, няма как и проблема е, че самата така техническа революция, тя изпреварва духовната. Тоест и духовност е малко по-ниско, докато техниката отива много напред, както го виждате. Това е изкуствен интелект, това са неща, които има много неща, които първо може да говорим и за роботика, да добавена реалност, виртуална реалност, така нататък. Те хирургия, те са много сложни. Много сложни. Вече са първите опити, почнаха за телехирургия, т.е. дистанционна хирургия, операция на 1000 км, примерно от Орландо в Шанхай, неща вече стават. Факт е това нещо. Това е бъдещето, но вече въпросът е съвсем друг. Това въпрос е повече философски, правен, защото ние тук гледаме основно технология, но гледаме правния проблем, защото как ти ще операш човек, който е на 1000 км от тебе и евентуално как ще поемеш отговорността, ако стане някакъв проблем. Това са неща, които в момента ги дискутираме, но няма такова още дефинитивно решение. Философският проблем за отговорността при вземането на решения и при евентуалните грешки в нещо ли е нещото, което е най-актуално като дискусия, свързано с роботизираната хирургия? В момента да, защото в момента роботика много напредна, защото се появиха и други системи, не само американска, няма да ги коментирам, защото не е редно. И той става глобален въпрос по отношение на сигурността на пациента, защото, знаете, за нас е важно сигурността на пациента, т.е. неговото здраве и успеваемостта при оперативната интервенция. Затова се набляга вече на този проблем. Т.е. трябва да се уреди законово този акт на телемедицина, който е важен за европейските и американски граждани. За това говорят, защото за изтока е друга тема. Така че това предстои да стане. Старта компаниите само чакат евентуално това решение. Говоря решение, бих казал, правно решение по отношение на телемедицина, за да могат да пуснат девайсите за телехирургия. Споменахте телемедицина. Кои са елементите, които биват включени в нея? Роботизираната, дистанционна и... Това е роботика, това е телемедицината. Телехирургия също, това е телехирургия. Вече има на 200 операции, които са направени от екип, който е от Флорида, от Орландо, в Шанхай, но на китайски пациенти, забележете. Не на европейски, на американски граждани. Така че това предстои да се урегулира за бъдеще. Какво е бъдещето на хирургията и по-конкретно какви следващите стъпки в развитието на роботизираната хирургия? Аз това казах. Предстои реалната телемедицина. Тя предстои, тя се прави де-факто, но не е регулирана. Чакаме регулациите. Това е. Тоест, фактора време е много важен. Времето струва, знаете, пари. Все по-малко, т.е. не са много роботизирани хирурзи въобще в световен мащаб и чрез телехирургията
пациента може да има достъп до определен специалист, той може да има достъп до хирург от тук, може да има достъп до хирург в Съединените щати, до хирург във Франция, Германия. Тоест аз му опира еди кой си, нали, примерно той ме опира от разстояние. Тоест това, което предстои, което ще стане, аз съм убеден, че стане, но въпрос на време. Аз смятам, че нали, сме живи и здрави, ще бъдем свидетели на най-близко време до самата регулация на този тип хирургия. Говорейки за регулацията в роботизираната хирургия, смятате ли, че България е иноватор в прилагането на роботиката в медицината? Аз ще дам малко аванс. Ако има регулация, такава правна, ние може да направим също телехирургия между Плевен и София. Тоест да се опират пациенти от тук в София и обратно от София тук. Това може да стане, но трябва да има регулация. Тоест трябва да има законна регулация по отношение на телемедицина за пълногръвността на хирурга. Това е. Иначе системата, която е нали, самия девайс по отношение на телемедицина да го има, нали, но чакат чакат правният проблем. Има ли предприети ли са стъпки в България спрямо регулирането и юридическата отговорност? Това проблема ще бъде на европейско ниво, т.е. на европейски граждани, не само за България. Це марката, която трябва да бъде приета, нали, тя е за Европейския съюз, така че ние с европейски граждани и правният проблем ще стои за европейски граждани, не само за България. Тоест, тези системи, които ще бъдат сертифицирани в Европейския съюз, по отношение на телемедицина, телехирургия, те са за Европейския съюз и Съединените щати. Тоест, нещата не са прости. Разбирате, тук нали, една, бих казал, прибързаност с едно ненаглеждане може да коства един много сериозен бизнес за милиарди. Нали, сме такъв, че за неуспех при едно такова, бих казал, една такава процедура може да стрени всичко. Така че компаниите, те се правят за лак на сигурни варианти, които аз напълно ги разбирам. Какво място намира изкуственият интелект в роботизираната и като цяло в медицината и хирургията по-конкретно? Тя работи, това е изкуствен интелект, нали, защото там е софтуер, който е много съществен. И тук аз съм казал, че те са два интелекта. Това е субекта, който работи, хирурга и изкуствен интелект, това е системата. И има такова напасване между двата интелекта по време на самата операция. Тоест, когато дойде нас, ето аз сега ще заминавам за щатите началото на март да пробвам пето поколение робот, който още не е излязъл на европейския пазар и ще бъде много интересно той как ще му възприеме това пето поколение, защото аз съм пробвал четвърто поколение, явно той е по-бърз, по-умен от мен, най-вероятно ще видим как ще напаснем. Това са неща, които са много важни. Тоест има една степен на синхронизация на двата интелекта, т.е. как ще приеме системата лично тебе. Дали ще каже в момента ти си по-глупав от мен, по-си бавен, нали, по-бавно мислиш, изоставаш. И това са неща, които се усещат в момента и има един период на напасване вече между двата интелекта, докато стане синхронно. Адаптира ли се системата към опериращия? Обратно, трябва да се да, тя така е конструирана, че тя е едно съвсем малко разсейване и тя блокира. Тоест, ако си извади глад от конозолата, всичко свършва. Тоест, те не работи в смисъл такъв, че постоянно трябва да бъдете в тая 3D среда, да не се разсейвате, нали, защото едно разсейване, той ви спира. Нали. Това са много съществени неща и трябва да се усетят, нали, които са съвсем важни. Бихте ли очертали за нашите зрители разпространението на роботизираната хирургия в регионален мащаб? Ами трябва да кажеш много центрове. Значи да ви кажа тук, ето, като почнем Плевен, значи 5 системи има само тук. Така че на 5 места в София има, във Варна също има да Винчи хирургия, в Пловдив също. Така че тя там трябва да бъде в университетски центрове. Тя там трябва да се развива, защото иначе, нали,
някакси не кореспондира на друго место, защото то е връзка в обучение, къде така нататък и логистика на вече. Така че в България в момента е добре, че има в основните така градове университетски, има, нали, това са Пловдив, София, Варна и Плевен, има този тип хирургия вече е развита. Прилагането на подобен тип хирургия изисква доста голямо участие от държавата и от образователната система като цяло, за да може подобни практики да бъдат въведени в етапите на обучение от самото начало в образователната система, което ще улесни интегрирането на подобен тип хирургия и на подобни методи за операция в разновидностите на... Това, което и казах, нали, нашите студенти още не са ориентирани. Аз да ги виждам и при нас, нали, тук в университетска структура и да при нас на стаж, нали, те чак четвърти, пети курс долу-горе знаят какво искат да правят. Нали. А то няма време. Той докато се усети, той времето е минало, нали, и тогава аз сега им казвам, не ти взема грешно решение, защото животът е много динамичен, особено в медицината. Ако взе едно грешно решение по отношение на ваша специализация, ще имат 3 години и ще кажеш, оле, това не е за мен, нали, трябва да почне друга специализация, а през това време вашите колеги са много напред, така че тук трябва ние да информираме много добре студентите, специализантите, т.е. стажантите, нали, кое е най-добро за тях. Тоест, избора на професия е много важен, защото обучението в медицината е много различно. Значи ти вземе тази степен, нали, магистърска и след това вече 6-та година вече се специализира. Тоест, вие трябва да изберете тази специалност, която ви допълня на вас като интелект, като характер, като интуиция, като виждане, като мисия, като всичко. Нали. И когато сбъркате, тогава вече става голям проблем. И тук нашата работа е да насочим правилно студента и стажанта. Тоест, така с което той има, ние да му дадем правилната насока, той с какво е най-подходящ, а не да го заблудиме. Нали? Което за нас това е най-важно. Тоест, за нас е важен интелектуалният потенциал. Тоест, студента, който трябва, стажанта, който трябва да почне своя живот, не от своето професионално развитие. Нали? Ето, примерно, има голямо желание при нас жени да работят урология. Ето факт, нали? Която урологията в принцип мъжка специалност. Има жени, които са път урология. Факт е сега, но така го усещат, така го искат. Мен е интересно, но ето, има го. Говорейки за човешкия фактор в прилагането на подобни роботизирани системи, вие сте първият специалист в България с компетенция да квалифицира кадри за операции с роботизирани системи. Какво търсите вие в конкретния специалист пред вас? Какви елементи от характера или личностни черти спомагат, изключвайки изцяло професионалното образование по медицина, което се изисква? Ето е по-скоро не по-скоро дойдохме до него. Значи, селекцията е много важна. Много важна селекция, т.е. това, което казах, ние тези хора ги тестваме по отношение на... Има една крива, която аз и на лекция показвам, какво трябва да притежава съвременният хирург. Първото, което трябва да има на първо место добри компютърни познания. Това всички ги имат, айде така, в съвременето. На второ место той трябва да има много добре да работи сам в самостоятелна среда, т.е. да бъде индивидуалист по отношение на средата. Трето место той трябва да има пространствено мислене, което е много важно. На четвърто место трябва да има добре развито мислене по отношение на виртуалността, по отношение на движенията, т.е. финна координация на движенията, т.е. финни координационни системи и както аз казвам, трябва да я развит много този път между малкия мозък и кората. Това са неща, които ние ги доразвиваме, т.е. ние чрез тези движения, нали, тези пътища ги доразвиваме и в крайна сметка се получава продукта. Защото още при самото тестване на стажантите се вижда, че не всеки може да се справи с тези неща. Кои фактори определят невъзможността за справяне? В личността срещу вас има ли специфични характеристики на човека, в които биха попречили въпреки всичките му познания? Ние казваме, така си родил. Разбрахте ме? Да. Всяка иновация в медицината има смисъл само тогава, когато променя човешки съдби. А тук, на тази стена, виждаме доказателството. Думите на десетки спасени пациенти, чието животи са били върнати.
благодарение на модерната роботизирана хирургия и на отдадеността на академик Горчев и неговия екип. Това не са просто картички и писма. Това са истории на надежда, на втора възможност, на победа над болестта. Зад всяка дума на благодарност стои лекарска ръка, която с прецизността на технологията и с топлината на човешкото сърце е дарила живот. Българската медицина има своите визионери. Хора като академик Горчев, които не само лекуват, но и изграждат бъдеще. А тази стена е най-голямото признание. Тя ни напомня, че иновациите не са просто машини, а мост към нови шансове за живот. Защото в медицината най-ценният успех не е просто излекуваният орган, а спасената човешка душа.